Здравейте, приятели на Футбол Сторикаст, от мен Илия Иванов. Добре дошли в нашето голямо футболно семейство. Ако сте нови в канала, това е мястото, в което си говорим изцяло за футбол. И обикаляме стадионите в България. Както вече ви е станало ясно от заглавието, днес ще посетим Пещера. Ще отидем на стадиона и ще си спомним за един матч с ЦСКА. Също така ще си спомним за едни от най-големите успехи на Свобода Пещера. Ако ви харесва това, което правя, абонирайте се за канала. Дайте един палец нагоре за това видео. Така помагате на канала да стане още по-голям. Давайте идеи долу в коментарите, кои места да посетим. Списъкът вече стана доста голям, но през новата година ще опитам да обиколя всички места. Сега да не губим повече време, да се качваме на колата и да отиваме към Пещера. Днес отиваме до едно място по ваше желание. С гласовете си в анкетата, споделена от мен в общността на канала, вие избрахте стадиона, който да посетим. На по-малко от час път с кола от Пловдив стигаме до Пещера. Казвам от Пловдив, защото идвам оттам, но Пещера се намира в област Пазарджик. Това място е изключително живописно заради местоположението му. Пещера се намира в предпланината, на границата на Горнотракийската низина и е много близо до Батак и Брацигово. Населението на Пещера е малко под 20 000 души, като тук можете да посетите доста забележителности. Ние се насочваме към стадиона, на който домакинските си мачове провеждат имът на Спартак Пещера. Посещението ми тук бе през лятото в една адска жега, както сами можете да видите от кадрите. В момента на този стадион, който в миналото е имал капацитет от 3500 души, се провеждат мачове от А областния шампионат на Пазарджик. Дълги години тук е домакинствал тимът на Свобода Пещера, който може да се похвали със свои футболни достоинства. Ще дадем лентата назад до 1968 година, в която на този стадион гостува тимът на ЦСКА. Тогава жребият за вече несъществуващата купа на съветската армия отрежда ЦСКА червено знаме да пътува до Пещера за матч от 16-ти на финалите с местния тим Свобода. Първият матч е в София и в него ЦСКА с Парух Никодимов в състава си побеждава повече от категорично Свобода с 15-0. Никодимов се отличава с 4 гола в този матч. За съжаление на футболните фенове в Пещера, този успех на столичани ще остане завинаги записан в историята като най-изразителната победа на червените. Ответният матч между двата тима е седмица по-късно. С голям аванс от първия двубой, ЦСКА идва на този стадион. Свобода отново губи, но показва достоинство и бележи на два пъти във вратата на столичани. Домакините губят с 2-4. Но матчът ще се помни винаги в Пещера. Футболният тим на Свобода Пещера е основан през далечната 1946 година, като носи това име от създаването си до 1949, както и от 1957 до 1993. След това получава новото си име – ФК Пещера, а от 2000-та година се казва ФК Спартак. През 2011 година е възстановено името Свобода. През годините този симпатичен клуб е участвал на няколко пъти в Югозападната трета лига, като това е най-значимото му постижение. Все пак е необходимо да се спомене, че през далечната 1974 Свобода участва в баражите за влизане във втора лига, но завършва втори след футболния тим на Свиленград. И така не успява да се качи при професионалистите. Неотдавна Свобода отново беше участник в трета лига. През сезон 2016-2017 футболният клуб е поканен да участва в Югозападната трета лига, където по онова време са още тимовете на Миньор Перник, Беласица Петрич, Марек Дупница, Хебър Пазарджик, Велбъщ, Чепинец и още симпатични отбори. В този сезон Свобода се спасява с 5 точки преднина пред 17-я Велбъщ.
Година по-късно Свобода има по-спокоен сезон и завършва на 12-то място от 18 тима. За следващия сезон обаче Свобода се отказва от участие заради липса на финанси и недостатъчен бюджет. От лятото на 2021 година мъжкият футбол в Пещера се завърна на картата и то след двугодишна пауза. Беше създаден Спартак Пещера от местни основатели, любители на футбола. За година тимът се изкачи от Б в А областния шампионат. Сега стадионът изглежда така, но в миналото е имал доста по-лош вид. В момента разполага с една трибуна, на която са поставени пластмасови седалки. Съблекалните и скамейките се отсреща, както на доста по-малки стадиони у нас. С голяма радост научихме, че е подписано споразумение между общината и БФС за срок от 10 години за реновирането на стадиона. Ако всичко е наред, то футболният терен ще бъде ремонтиран, ще бъде създадена безопасна зона, както и ще бъде ремонтирана осветителната система. Ще поставят изкуствена тревна настилка с пълнеж от силициев пясък и каучукови гранули, както и дренажна система. На следващ етап се очаква да бъдат монтирани осветителни стълбове, финансирани от общината. Както вече казах, в момента тук домакинстват имат на Спартак Пещера. Към момента на създаване на този епизод, клубът заема 8-мо място от 10 тима. На първо място е ФК Брацигово, като за стадиона на този клуб има посветен отделен епизод в канала. Той ще ви се появи в горния десен ъгъл. А ние пожелаваме на местния Спартак да постигне своите цели. Е, приятели, това беше днешният епизод на Football Storycast. Надявам се, че ви е харесал. Ако е така, оставете един палец нагоре. Не забравяйте да се абонирате за канала в YouTube с камбанка. Така няма да изпуснете нито едно ново видео, което качвам всяка седмица. До нови срещи!